Сънувах нощи с мен, че се раздели. Не усетих болка, нямаше сълзи. И на свободата пробвала вкуса. С усмивка се събудих сутринта. С мене беше лошо, още съм добра. Няма да ти връщам, стига ми това. Споменът за мен е бил моя. Ще е наказанието твое. Прежалих те, не трябваше да ме обичаш, вярваше. Плачи сега, не ми е жал. Изкуствата си малко закъсня. На телефона ми работят букви две. Достатъчни са ми да ти кажа не. Не ме боли. Не бърша сълзи. Не у дома за теб любовта. Помня как мечтах да си с теб, някои нещи е по-добре да не ти се сбъдват никога.